осветява тъмнината, който разтапя студеното и вдъхва движение на света. В човека този пламък живее в душата, там, където се раждат чувствата, страстта, вдъхновението и любовта. Огънят е дъхът на самия Бог, проявен в човешкото сърце. Той не просто свети, той трансформира. Той променя всичко, до което се докосне. И ако го познаваш, ще се научиш да променяш света, като променяш самия себе си. Огънят е движещата сила на душата. Той е импулсът да обичаш, да твориш и да живееш истински. Без него животът се превръща в навик, в повторение и студ. Душата е създадена за да гори, но не в болка, а в любов. Когато се свържеш с вътрешният си огън, усещаш присъствие, сила и смисъл. Когато се откажеш от него, настъпва апатия, умора и вътрешна празнота. Истинският огън не идва отвън. Не е от похвала, успех и признание. Той се ражда отвътре. От чистотата на намерението, от желанието да бъдеш верен на себе си. Огънят може да създава и може да унищожава. Може да бъде слънце или пожар. Може да стопли или да изгори. Когато душата е в баланс, пламъкът изсвети стабилно, топли, но не изгаря. Когато е изтощена, когато носи неизразена болка или задържени емоции, огънят става бурен, неконтролируем, руши вместо да лекува. Единствената разлика между съзидателният и разрушителният огън е съзнанието, което го носи. Огънят не е враг, той е огледало. Понякога показва точно какво гори в теб. Ако вътре има любов, ще грее. Ако има болка, ще изгаря. Във всяка душа има три огъня. Първият е огънят на волята, силата да действаш, да се движиш и да създаваш. Това е вътрешното да към живота. Вторият е огънят на любовта, топлината, която свързва, която лекува и отваря. Тя разтваря сърцето и премахва границите между теб и другите. Третият е огънят на духа, пламъкът, който осветява пътя, дори в тъмнината. Той е тих, постоянен, стабилен. Не гори бурно, но никога не угасва. Когато трите пламъка горят заедно, човек е цял. Той е създател, влюбен и осъзнат. Да познаваш огъня в себе си означава да приемеш всички свои чувства. Гневът, страстта, болката и радостта. Всичко е една и съща сила. Тя просто сменя форма. Ако я потиснеш, тя ще тлее като въглен под кожата. Ако я признаеш, ще се превърне в топлина, движение и живот. Когато усетиш, че пламъкът ти угасва, спри. Постави ръка на сърцето си, дишай и попитай: какво ми липсва? От какво се отказвам, за да не изгоря? Отговорът винаги идва. Душата говори чрез усещане, не чрез думи. Дишай дълбоко и си представи, че с всяко вдишване влиза светлина. Тя се събира в центърът на гърдите, там, където е твоят вътрешен огън.
Дишай бавно, като усещаш как топлината се разлива. Виж този огън. Може да е малка искра или голямо сияние. Не го променяй. Просто го наблюдавай. Ако е слаб, дишай в него, докато започне да свети по-силно. Ако е бурен, дишай, докато стане стабилен и ясен. Повтори мислено. Позволявам на огъня в душата ми да гори в любов и истина. Превръщам болката си в светлина, а страха в сила. Остани няколко минути в това усещане. Ще почувстваш яснота, топлина и вътрешно разширение. Това е огънят, който лекува. Огънят винаги променя. Той е алхимикът на живота. Там, където има огън, няма застой. Всичко се движи, расте, ражда се наново. Позволи на огъня си да изгори старите ти страхове. Позволи му да изгори вината, срама и съмнението. Позволи му да те пречисти. Не се страхувай от промяната. Тя не идва за да те нарани, а за да ти върне силата, която си забравил. Огънят е душата, която си спомня коя е. Пламъкът, който ти казва жив съм. Той не търси позволение. Той просто свети. Пази своят огън. Храни го с истина, благодарност и радост. И не го крий. Не го потискай. Позволи му да грее. Защото когато твоят пламък свети, осветява и пътя на другите. И тогава целият свят започва да гори. Не в разрушение, а в любов.